Аз съм Влади Кулев и съм инструктор в BMW. Един от най-често задаваните въпроси към инструкторите е как се става BMW инструктор. Не е задължително човек само да може да кара добре. Трябва да си много търпелив, много дисциплиниран, да може да намериш подход към всеки от участниците. Адреналинът е изключително лош съветник, когато говорим за бързо и прецизно шофиране. Шофирането не е просто да подадете максимално газ. Има много мислене и изключително много наблюдаване. Човек, който иска да бъде инструктор, трябва да има много бързи очи, да бъде малко или много гадател и да предвижда всяка евентуална ситуация. Не на последно място трябва да е и много учтив. Управлението на един автомобил е като валс. Много равномерен, много плавен и трябва да знаете винаги каква е следващата стъпка. BMW е марка, която харесвам цял живот. Съвсем откровено, аз съм един изключително щастлив човек. Аз съм Влади Кулев и това е моята история.